Здравейте! Вие гледате Teen Space с нас, Ваяна и Тео. Здравейте от мен! Започваме веднага с една тъжна вест, която предполагам ще натъжи по-голямата част от женската аудитория. Ако още не сте разбрали, новият холивудски любимец Райан Гослинг обяви, че ще се оттегли от киното. За кратка почивка. Ама колко кратка, никой не знае, което остави доста фенове като мен с разбити сърца. Гослинг тъкмо започна да прави име и кариера и явно се умори. Аз пък се чудя какво ще прави докато си почива. Едва ли само ще седи и ще гледа сериали вкъщи и ще лежи по цял ден. Аз се чуда, Райан Гослинг какво може да прави в свободното си време? Освен, например, да бъде супергерой. Първо, Райан успя да прекрати уличен бой и защити един непознат мъж. След това, като един истински супермен, спаси една журналистка, която щеше да бъде прегазена от такси. За какъв Холивуд ми говорите, бе, хора? Той си е завършен супергерой. Впечатляващо наистина. Но и в тази работа има доста напрежение, а вероятно той точно от това се опитва да избяга. Затова според мен той ще се отдаде на друго свое любимо занимание. Плетенето. Да, и аз не се шегувам. Гослинг явно си пада по плетките, на които баба му го е учила и това му помага да релаксира. Сега ще имам време, поне да си оплете някои пуловера и някой друг костюм на супергерой. Ама аз пуловерите вече съм ги почнал. Ако и това му омръзне, може да се отдаде и на пеенето, в което е доста добър. Абе, какво да ви кажа, хора, киното е доста тясно поприще за един млад, красив и талантлив мъж като Райан, който може да се отдаде на толкова много други занимания, с които пак да ни радва, разбира се. Все пак ще е добре да се връща скоро и да направи някое екшенче, защото не само според жените е талантлив. И Райан, сори брат, че нямах много време, така че само шалче ти се получи. Ама ще пощаваш, аз и една баница ще направи. Муа! Ако пък вие имате предположение какво може да прави Райан Гослинг в свободното си време, можете да напишете тук долу коментарче под видеото. Пък ако имате разбито сърце или просто искате да изразите своите размисли и страсти, може пак да го направите тук долу под мен. Ха-ха-ха! Вие гледахте Teen Space! Чао от нас!